Добър ден и от мен. Радвам се, че отново сме заедно. Вече станали традиционен вебинар на групата Bull Metal за представяне на състоянието на холдинг като такъв. Виждам, че имаме нови лица, които са проявили интерес към вебинара, което ме кара да вярвам и да се надявам, че това е в резултат на стабилното представяне на акцията на Bull Metal на фона на всеобщата апатия обхванала пазара. Като цяло, подходът днес ще бъде, както обикновено, ще направя няколко акцента върху общото представяне на компанията, т.е. на холдинга. Така ще минем през определени параметри и показатели, които сме постигнали в периода януари-септември. Така ще засегнем всеки един от сегментите, в които оперира групата. Така имаме някои новини, които ще имам удоволствието да споделя с вас. Като на финала вече ще се радвам, ако имате въпроси, да ги задавате директно. Разбира се, на тези, на които мога да отговоря на момента, ще го направя. На въпроси, които ще изискват допълнителни анализ или проверки, със сигурност ще получите писмени отговори от нас. Така че да започваме. Основните точки и хронология, към които ще се придържаме днес, са тенденциите за трето тримесечие 2024 година, ключовите показатели, които успяхме да постигнем в рамките на периода, съответно влизайки в детайл по сегменти, минавайки през опаковки, машини. Ще засегна ресурсната обезпеченост и задлъжнялост на групата, тъй като това са така и интересни теми, чувствителни, останали още от преди листването, които сме обсъждали нееднократно, които винаги са били в фокуса на хората, които се интересуват от състоянието на групата. Ще се сегна така кратичко нашите очаквания за развитието на бизнеса до края на годината. И на финала ще имам удоволствието да ви представя един проект, който е стартиран преди доста време и който в момента е на един финален етап, като на този финален етап вече ще имаме един цялостен завършен зелен енергиен пръстен, който ще направи компанията, надяваме се, през следващата година почти 100% енергийно независима. Така че, започвайки от самото начало, тенденциите какви са? На първо място един сериозен ръст на... Изчакайте само за секунда. Ако обичаш. Веднага. Извинявам се за прекъсването. Основният тренд и основният акцент, върху който така ще наблегна, е ръста, който е бележен в не само нетната печалба, въобще като цяло всички показатели за финансов резултат, като се започне от брутен марж, EBITDA, EBIT и съответно счетоводна печалба. Този 35% ръст е основно в сегмента машини. Традиционно силен наш силна наша бизнес дивизия, в която успяваме да постигнем забележителни резултати. На второ място, отново свързано с машиностроенето, рекорден брой запитвания, текущи преговори с широко портфолио от клиенти, като общия размер на постъпилите запитвания, водени преговори е за над 39 милиона евро, нещо, което наблюдаваме за пръв път в историята на двете компании в Италия, Chevrolet и в Италия, и в Германия, съответно Vibra, BM, Gosh, Brandl. И на база на тези запитвания и текущите проекти, които се изпълняват в двете компании, имаме един зает капацитет, производствен капацитет в Chevrolet за следващата година на 80%, като тук бих могъл да допълня, че капацитета в Vibra е някъде от порядъка на около 70%. Процент, който имаме един толеранс от 30%, който предполагам, че може би още в рамките на този месец
има така сериозни предпоставки да бъде запълнен. Ключовите показатели, нещо от което инвеститорите най-се интересуват и влияят при вземане на своите решения. Видно от слайда, който виждате и вие, към трето тримесечие на 2024 година реализираме 75 милиона спрямо 78 за същия период на миналата година, като тук наблюдаваме един лек спад от 4%, който е основно в бизнес дивизия опаковки и по-специално реализирани приходи от експорт по разбираеми причини, предвид състоянието на европейската икономика, респективно стагнацията, която се наблюдава, намалялото търсене, което безспорно оказва влияние и върху нашия бизнес. За сметка на това, в резултат на усилията, които полагаме през последните години за оптимизация на определени процеси в групата, постигаме една по-висока рентабилност на ниво брутна печалба, която в момента е почти 20 милиона, спрямо 1 милион по-малко за същия период на миналата година, което е един ръст от 5%, като тук основен аргумент, т.е. основна причина за тази допълнителна, за този ръст оказват по-малките разходи за базови суровини, от една страна, които са в резултат на автоматизирани процеси в сегмент опаковки, от друга страна постигнатите малко по-добри нива на средна себестойност на стоково-материалните запаси в резултат на успешни спотови сделки, които реализирахме при доставката на бяла покала и на ламарина. Нивото на EBITDA също търпи една положителна промяна от 7%, достигайки ниво от 11 милиона и 300 хиляди, като тук важен акцент е факта, че успяхме да оптимизираме някои разходи за външни услуги, които малко или много също оказват сериозно влияние върху финансовия резултат. Но най-показателно всъщност е нетната печалба, при която ръста е съществен, 35%, достигайки 4 милиона 567, като тук основен дял заема отново машиностроенето. И това е всъщност в резултат на, от една страна, на ниската база, която имаме 2023 година, предвид навлизането в нови пазари, което е свързано с залагане на предварително по-ниски маржови през сделките. И от друга страна, в рамките на тази година успяхме да завършим два проекта, при които допълнително към самите проекти успяхме да договорим някои допълнителни услуги, които всъщност спомогнаха за постигането на този резултат. Погледнато в процентни съотношения, виждаме, че показателите вървят малко над средното за различните, като казвам, за различните браншове, въпреки че тук все пак това са едни осреднени стойности. И при машиностроенето, и при металните опаковки нивата на EBITDA марж е по-висок от средния за самия бранш. И важен акцент нека да сложим и върху нетния финансов дълг, който осезаемо намалява. Нещо, което бяхме поели като ангажимент, като мениджмънт на компанията още при самото листване. Виждаме, че в момента успяваме да постигнем една сериозна редукция на общия дълг, като ако тук трябва да споменем една особеност, това е факта, че финансирането, които ползваме в конкретния случай в Германия, това са мостови финансирани за определени проекти, при които проекти финансирането е целево и при приключване на съответния договор.
постъпленията де-факто покриват дълга по съответния заем. Малко по-късно ще засегна тази тема и когато отворим темата с някои от нашите финансови разходи. Така че 37 милиона е нетният дълг на групата, който е с цели 17% по-нисък спрямо 2023 година. Навлизайки вече в малко по-голяма дълбочина, бих искал да обърна внимание на приходите по пазари на групата, които спрямо предходното тримесечие не търпят сериозни промени. Традиционно най-силният ни пазар е България, който взема 24% от общите приходи на групата. Изцяло пазар, който е обвързан с продажба на лек метален амбалаж. Все пак Булметал е най-голям производител на такъв тип изделия в България. На второ място имаме 11% дял Гърция, при който също силен приоритет е даден на металните опаковки, като тук успяваме да реализираме основно опаковки за хранително-вкусовата промишленост и 3 компонентни кутии, свързани с химическата индустрия, в частност производството на бои и лакове. На трето място няма как да ни отбележим Румъния, традиционен наш пазар. Неведнъж сме говорили за този пазар, изключително разнообразен от гледна точка на реализирани типови продукти, основно аерозолни флакони, като основен клиент тук е групата Аркема. Отделно имаме много добри позиции по отношение на хранително-вкусовата промишленост и в частност това са опаковките за бяло саламурно сирене, като сме доставчик на най-големите мандри в Румъния. В предходни уебинари винаги присъствието на Филипини е било налично, тъй като тук имаме един много голям клиент на Чеволани в Италия. Това е един от най-големите производители на рибни консерви в Филипините, които традиционно си партнират с Чеволани вече повече от 10 години, като всяка година те увеличават набора от производствени линии, доставени от Чеволани. Марокко е също пазар на машиностроенето, като тук това е пазар основно на Бибра Биен Гошен Брандо Германия, като имаме и реализиран проект за резервни части, който е през Чеволани в Италия. Италия взема дял от 5%, като тук вече имаме един пазар, който е леко миксиран, тъй като Италия е един от основните ни пазари при металните опаковки на аерозолни флакони. От друга страна имаме реализирани проекти по отношение на машиностроенето през Чеволони Италия към местни клиенти, които оперират основно в хранително-вкусовата промишленост и по-специално производство на доматено пюре. Това са компании, които са позиционирани в Южна Италия и всъщност които са доказали своята лоялност към Чеволани и имаме така изградени традиции при работа с тях. Словения – традиционен пазар, основен продукт, който изнасяме за Словения, това са аерозолни флакони. Коментирали сме в миналото взаимоотношенията, които сме изградили с нашия клиент там. Имаше един известен спад в началото на годината, който на по-късен етап така беше, да кажем, преодолян. И останалите 27% това са държави, които са малки като процент и като обем продажби, но пък за сметка на това са доста разнообразни. Не намирам за съществено в момента да навлизаме в детайли за всеки една от тези пазари, тъй като те в определени моменти са епизодични и при тях няма някаква устойчивост. Разбира се, тогава, когато
имаме реализирана сделка, която е по-съществена за групата, вие ще бъдете уведомени. Тук единствено като скоба бих отворил сделките, които успяхме да реализираме, но те бяха миналата година в Канада, така че тук в тези 27% на практика обхващат други локации в света. Тъй като основните дивизии в бизнеса на Булметал са опаковки и съответно машиностроене, предлагам да стартираме с опаковките, като тук сегментацията на пазара е не по-различна от тази, която беше и предходното 3-месечие, тогава, когато обсъждахме на самия вебинар, така, и в детайли, мисля, че в някаква степен успях така да ви създам правилното разбиране за пазара на Булметал като цяло. Видно от диаграмата, най-голям пазар е България с 33%. За сметка на това, останалите 67% са експорт, основно Европейски съюз и по-специално това са традиционните пазари в Румъния, Гърция, Словения, Германия и Италия. Като тук няма някакви изненади, опитваме се да направим пробив в UK и имаме реализирани вече не една-две доставки, но все още пазара търпи развитие, потенциалът е наистина голям, но тук така имаме известни, т.е. не бих казал затруднения, по-скоро усложнения от гледна точка на дистанцията между България и UK, така че много внимателно трябва да прецизираме като цяло себестойността на продукта, предвид транспортните разходи до острова, за да можем да се чувстваме по-уверени тогава, когато правим своята експанзия за в бъдеще. В дълбочина на продажбите като типове продукти, основните типове продукти, които реализираме, това са аерозоли, опаковки за хранително-вкусовата промишленост, химия, химическа промишленост, имам предвид, продажба на изиопан капаци и в категорията други. Тук ще отделя малко повече време, за да ви дам малко повече детайли относно всички тези други приходи, които отчитаме, предвид сериозния спад, който реализираме през тази година. При аерозолите, видно от този слайд, те запазват като дял своето присъствие в портфолиото на Булметал с 32%, като спада, който реализираме към 9-месечето, е 4%, което ние го намираме за несъществен, предвид факта, че тук влияние оказват от една страна количествата, които реализираме на пазара, от друга страна съответно стойностното изражение на тия приходи. Опитвам се да навлезна в тази посока на анализа, тъй като ние нямаме в момента спад в производството и реализацията като количествено изражение на аерозолните флакони. Имаме спад в нетните приходи, предвид факта от една страна, че конкуренцията, с която се сблъскваме и в Германия, и в Словения, не е никак малка. От друга страна, успяхме да оптимизираме в някаква степен себестойността на този продукт, предвид занижените стойности на разходите за базова суровина, които респективно водят до един лек дискаунт, който се дава на клиентите, който рефлектира вече върху нетните приходи през тази година. При опаковките за храна, това са традиционни продукти, които така имат устойчиво представяне, както миналата, така и тая година. Така че тук не виждам някакви
притеснения или някакви поводи, на база на които да навлезем в някаква дискусия, която да съответно да обясни движението на относителния дял на опаковките за храна от 27% миналата година до 30% тая година. А при химическите кутии, които са трикомпонентни, наблюдаваме един спад, който спад от 9%. На практика причината за него е същия, който и при аерозолните флакони, т.е. тук имаме една корекция в себестойността, която реферираме към нашите клиенти и това е във връзка отново с силно изострената конкурентна среда, както в България, така и в Европа, особено по линия на стагнацията на пазарите, които имаме при експорта. Така че ние нямаме други лостове, за да запазим присъствието си на пазара, освен да вървим в посока оптимизация на цените, респективно използваме някои други финансови инструменти, които да ни дадат малко по-голяма възможност да бъдем гъвкави пред нашите клиенти. Споменавал съм и в предходни вебинари, че в случая става въпрос за факторинг, но това ще го засегнем малко по-късно в самия вебинар. Easy Open Capacity, това са продукти, които, както виждате, вземат несъществен дял в общите приходи от 1%. Така че тук едва ли има някакъв смисъл да навлизам в обяснителен режим защо има 7% спад, който 7% всъщност се изразява в абсолютна стойност в едни доста несъществени стойности. По-интересното, може би, би било, ако се опитам да обясня спада в другите приходи, тъй като в тези други приходи влизат всички останали продажби, т.е. всички останали приходи, които не са съотносими към предходните 4. Т.е. тук имаме продажба от една страна на технологичен отпадък, тук имаме продажба на дълготрайни активи, тук имаме продажба на услуги. Така че тази корекция от 20% е свързана основно в две направления. Първото е продажба на дълготрайни активи, тъй като 2023 година имахме реализирана сериозна сделка с продажба на един актив на Бълметал, който беше за около 3 милиона и 200, ако не се лъжа. Тази година не можем да постигнем такъв приход, тъй като просто не е на лице обстоятелства, които да ни накарат да реализираме подобни сделки с такъв тип активи. На второ място, технологичният отпадък, който формира в определени периоди 23-та година 9 месече, 24-та 9 месече, някъде от порядъка на около милион и половина нетни приходи. Този полезен отпадък, това са метални, всъщност метал за скрап, който предаваме, но тук имаме тая особеност, че тая година самата цена на металния отпадък е малко по-ниска, което ни кара да се въздържаме в момента от продажби. Т.е. ние в момента трупаме сток, който в момента, в който цените станат по-атрактивни, вече ще бъдат и реализирани на съответния пазар. Параметрите. Имаме трето Q 23 година, трето Q 24 година. Виждаме един лек спад в нетните приходи от продажби. Пак казвам, че това е на ниво Бълметал, всъщност това е на ниво опаковки, а не на ниво Бълметал. Казвам го не за друго, защото трябва все пак да се направи тая сегментация между нетни приходи от продажба на готова продукция и нетни приходи от продажба на компанията като цяло. Отчитаме един лек спад в EBITDA, който ние го намираме за не особено съществен, от 16,9 до 16,4 спад, който
като цяло не променя нивото на EBITDA на Bull Metal над средното за бранша, което ниво ние постигаме, както споменах, от една страна чрез корекция в някои разходи. В случая имаме 2024 година един скок в разходи, които са свързани с консултантски услуги, но това са еднократни разходи, които са свързани с листването на компанията в началото на годината и съпътстващите ги разходи след това, които са свързани по някакъв начин с самата публичност на компанията, които най-вероятно така или иначе те ще бъдат изчистени като такива в рамките на следващата година. По отношение на металните опаковки, така в един телеграфен стил, мисля, че това е достатъчно, за да се прехвърлим сега на другия бизнес сегмент на групата, а именно машините, при който сегмент структурата на пазарите, на които реализираме, виждано от графиката, като цяло не се променя особено спрямо предходното 3-месечие. Имаме едни 27% реализирани в Филипините, както споменах по отношение сделки на чеволани, едни 25% в Мароко, сделки сключени от Vibra Goshen Brando за доставка на технологично оборудване. Имаме малка сделка в Мароко на чеволани, свързана с доставка на резервни части. Шри-Ланка присъства в тази таблица от самото начало. Франция 9% и 27% имаме различни много наброй, не толкова съществени сделки в различни страни, които ако възникнат въпроси, разбира се, бих могъл да бъда и по-подробен. Какво ни показва графиката на този слайд? В дясната страна виждаме структурата на бизнеса на машиностроенето по подсегменти. Имаме технологични линии, резервни части, услуги и други приходи, които не са толкова съществени по своя размер. Каква е разликата 23-та спрямо 24-та година? Основното е в промяна в структурата по отношение на приходите от резервни части, които бележат известен ръст от 11%, който конкретно за този сегмент е доста ясно изразен, предвид факта, че резервните части са доста по-рентабилни като крайно изделие и като маржна печалба, сравнени с технологичните линии. При самите технологични линии оборудване нямаме някакви съществени отклонения на периода 24-та година спрямо периода 23-та година. 2% ръст, който, говорейки за машиностроенето, това е ръст, който не е по никакъв начин определящ тренда за развитие на една компания, тъй като и двете компании, те не са компании, многомилионни компании, които един проект да не оказва влияние. Тук имаме малки компании, които реализират порядъка на около 15 милиона евро, така че всеки един проект би могъл да окаже така сериозна девиация в изменението на процента на приходите. В случая нямаме такава тенденция. Имаме едно стабилно представяне на технологичните линии оборудване през 2025 година. При резервните части като абсолютна стойност ръста не е много голям, но пък за сметка на това той е отчетлив от гледна точка на процента и на рентабилността, която така или иначе виждаме, че влияе върху крайния резултат, сравнен на тази година, сравнен с резултата от предходната година. Имаме така немалък скок в нетните приходи на услугите, но той също не може да бъде класифициран като устойчива тенденция, тъй като
услугите те са съпътстващ бизнес на сделките с технологични линии и оборудване, тъй като всяка една линия, която бъде продадена, тя съответно трябва да бъде транспортирана, тя трябва да бъде тествана, инсталирана, тествана и пусната в експлоатация. Това са все разходи, т.е. разходи за клиента, които формират допълнителен приход за Бибра, B&G, Brando и Chevrolet. Другите приходи, които са отчетени тук, по своя характер, намирам ги за несъществени, 1%. При тях няма някакво движение, така че не бих се така спрял в допълнителен детайл по отношение на тях. Виждаме рязък ръст на нормата на EBITDA. Това е така по две причини. Първо, както споменах, 2023 година имахме сделки, при които навлизахме на нови пазари и бяхме в пряка конкуренция с едни от най-големите в света, което наложи на практика, т.е. подписването на съответните сделки беше свързано с известен компромис в цените. Нещо, което през 2024 година не е на лице, което директно рефлектира върху оперативната печалба преди амортизации, данъци, финансови разходи и така нататък. От друга страна, както споменах, резервните части при машиностроенето са с много по-висок марж на печалба. В определени моменти достигаш до 50%, което на база на показателите, които сме постигнали и на база на приходите, които са реализирани, е напълно разбираемо като ръст. Очакванията ни за бизнеса и на двете компании, т.е. и на двата бизнес сегмента, ще ви споделя малко по-късно, но нека да се върнем към акцентите в презентацията. Нивото на задлъжнялост. Нивото на задлъжнялост на Булметал, групата Булметал, в момента ние приемаме, че сме предприели правилните мерки, така че тренда да е трайно намаляващ. В настоящата графика вие виждате къде се намира групата спрямо средните за съответния сектор нива. Намалението от 17% в задлъжнялостта на групата вече едната причина я споменах, но така или иначе е в две насоки. В едната посока имаме целеви финансирания, които ползваме в чужбина, мостови финансирания, които са свързани с реализация на определени проекти, при които имаме малко по-висока цена на ресурса, предвид факта, че все пак тези проекти те имат характера на не точно на проектно финансиране, но на практика обезпечението по тези договори за кредит фактически са самите договори и самите документарни инструменти, които ползваме, най-често акредитиви. От друга страна, тенденцията за трайно намаление на задлъжнялостта на групата е свързана с възприетата рестриктивна политика по отношение на нови външни финансирания към компанията в Италия, тъй като по време на COVID към пандемията беше взет сериозен дълг, който дълг оказа изключително негативно влияние върху коефициента на задлъжнялост. Вече повече от година и половина всъщност Chevrolet е в режим на погасяване на кредити, а не на подписване на договори за нови. Проектите, които компанията реализира и при които са необходими финансирания, на практика се реализират с вътрешен ресурс, дали ще е през Булметал, дали ще е през Бибра. И всъщност изключително позитивно влияние върху тази тенденция оказа и листването на компанията и привлечения в голяма степен капитал, който освен за
реализация на определени CAPEX проекти в определени моменти за кратки срокове всъщност е използван и в тази посока. Развитието на групата и по-специално на машиностроенето. Тъй като сме в края на годината и като цяло финала в общи линии се вижда, ние подкрепяме прогнозата, която сме дали по-рано през годината и нашите очаквания са, че Волани е много вероятно да реализира прогнозата, която е дадена от около 15 милиона евро. Разбира се, има дребни някои нюанси, някои неизвестни, независимо от факта, че сме декември, тъй като част от проектите, за да бъдат отчетени като приход, следва да бъдат минати съответните pre-acceptance тестове, оборудването да бъде прието, за да може да бъде фактурирано. Това е в посока на прилагане на местните счетоводни стандарти в Италия, говорейки за IFRS, които така или иначе са стандарти, които се прилагат от групата. Моите очаквания са, че 15 милиона ще бъдат достигнати, тъй като има някои проекти по договори, които са в много напреднал етап, по който са реализирани голяма част от разходите, респективно там ще имат и признати приходи, които де-факто ще дадат една много по-обективна картина като цяло за компанията. Не по по-различен начин стои въпроса и с Бибра. При Бибра имаме един отчетлив ръст спрямо миналата година, като очакванията са компанията да приключи с около 10 милиона евро оборот, които на този етап поне може би са много над средното за компанията назад във времето, което малко или много буди определени размисли в посока на разширяване на капацитета на компанията и като производствен, и като човешки капацитет. Така че хубавото в случай, че бяхме доста прогнозите, които бяхме дали на по-ранен етап в годината, бяха по-скоро консервативни, отколкото оптимистични, така че в момента спокойно мога да кажа, че и дори да има някакви отклонения от дадените прогнози, те ще бъдат несъществени по своя размер и няма да окажат съществено влияние върху крайния резултат и крайното представяне на групата като холдинг. Новото при нас, нещото, което всъщност оставих за финал, както сме говорили в предходни вебинари, Bulmetal е компания, която силно се развива в посока като цяло на зелената енергия, зелените възобновяемите енергийни източници. Направили сме немалко до момента. Имаме изградени 4 фотоволтаични централи. В процес е следващата от мегаватт и 200. Но по-интересното е, че всъщност възприехме подход, при който искаме да сме, като сме стартирайки с фотоволтаичните централи, естествено продължение е да инвестираме в придобиването на батерии за съхранение на електроенергията. Имаме вече една батерия, която е 1 мегаватт инсталирана мощност, т.е. капацитет. Имаме разписан договор за закупуването на втора 5 мегаватова. Имаме и 3 проекта, които са одобрени по линия на оперативни програми за 3 батерии, които са с общ капацитет мегаватт и 800. И като крайна фаза за реализацията, за финалната реализация на цялостния проект е изграждането на така наречения зелен енергиен пръстен, както ние го наричаме, което всъщност е може би и основната синергия между това да имаш
възобновяеми енергийни източници, които генерират енергия, да имаш съответно възможност да складираш излишната си енергия. И тогава, когато имаш една свързаност между производствени мощности като консумация с производствени мощности като производство на електроенергия, в допълнение към батериите за съхранение, вече тогава ние ще имаме един баланс в цялостната енергийна система, който ще ни даде възможност по наши прогнози, поне през летния сезон, независимостта на заводите в Гурково да бъдат, може би не 100%, но не много далеч от тези процента в определени моменти. Така че развитието в тази посока е така основен приоритет за нас, предвид всички нови регламенти, които така или иначе налагат бизнеса да става все по-зелен, все по-въглеродно неутрален. Мисля, че сме приели правилния подход. Тук на този слайд нагледно показва, така сме се опитали да покажем самия пръстен, как би изглеждал между трите производствени бази в Гурково. Имаме, както виждате, в южната част имаме позиционирани няколко цеха, които са едни от големите консуматори на електроенергия. Всъщност на този терен ще бъде изградена и за сега последното, но за сега фотоволтаична електроцентрала с мегаватт и 200 мощност, която ще бъде изградена на новото хале, производствено хале, което е с размер от 10 000 квадратни метра и вече е изградено. Остава единствено да бъдат получени съответните документи и въвеждането им в експлоатация. На територията на Булметал Север, както ние определяме двете площадки в северната част на града, имаме изградени 4 централи. На тази територия съответно се генерира основната консумация на електроенергия, тъй като и в момента там производствените мощности са най-големи. Срока за реализация на този пръстен, който сме заложили, е в рамките на до края на второ тримесечие 2025 година. Той трябва да започне да функционира. И не случайно това е срока, тъй като все пак летния сезон ще предстои и де факто с енергията от реализацията на този пръстен всъщност ще бъде най-голяма. Като цяло с това се изчерпва дневния ред от презентацията. Виждам, че има поставени 2 въпроса. Ще ги зачита, на които ще се опитам да отговоря веднага. Първият е: какви са очакваните годишни приходи от сегмент опаковки? Тук искам да внеса само да отворя една скоба, като ще между нетни приходи от опаковки и нетни приходи на Булметал на ниво индивидуален отчет, има малка разлика. Очакванията ни за нетните приходи от опаковки, които включват аерозолни флакони, опаковки за химическа, опаковки за хранително-вкусова промишленост, Easy Open капаци, е да бъде почти еквивалент на нетните приходи от миналата година, т.е. тук нашите очаквания са да реализираме около 52 милиона лева, които се припокриват като обем спрямо миналата година. Ако въпрос обаче е зададен в посока на нетни приходи от продажби на ниво Булметал, тъй като сме и края на годината, смятам, че таргета, който сме си поставили, който ще се опитаме да реализираме, е в порядъка на около, даже съм си отбелязал, на около 68 милиона. Така че, като
На ниво Булметал представянето ще бъде съпоставимо с предходната година, като имаме предвид така определени сътресения, които претърпяхме по време на тая година, свързано с куп обстоятелства, които не зависят от нас, основно на външните пазари, при които стагнацията на търсенето е осезаема. За сметка на това реализацията на вътрешен пазар така бележи един известен ръст, което ни кара да се чувстваме оптимисти за вътрешния пазар. При машиностроенето 24-та година и ясно, че ще отбележи ръст. Въпросът е какъв ще бъде той, но това е въпрос вече на едни финални анализи и отчитане на определени разходи, респективно признаване на определени приходи. Надявам се, че с това съм успял да отговоря на поставения въпрос. Втори въпрос виждам, който касае финансовите разходи. Ще го зачита дословно. Може ли да разкажете повече за това, защо финансовите разходи се увеличават при намаляване на задлъжнялостта? Това е една тема, която аз съм засягал и в предходни дискусии. Спецификата на бизнеса, който развива Булметал на индивидуална база, т.е. бизнеса с метални опаковки, той е свързан с различни финансови инструменти, които използваме с цел гъвкавост, с цел експанзия и с цел привличане на нови клиенти. В голямата си част клиенти, при които имаме предоставени отсрочени плащания с повече от 60 дни, ние прилагаме факторинг. Работим с не едно и две дружества в България, факторингови компании. Знаете, че всъщност че факторинга е тип финансиране, което се характеризира с това, че това не е банково финансиране, това е търговско финансиране, но за сметка на това лихвите, които се генерират, те се отчитат като такива, като финансови разходи. Така че тук се получава един лек дисбаланс между, т.е. едно, как да кажа, затруднение при отговор, защо при по-ниска задлъжнялост имаме един ръст на финансовите разходи. Това е от една страна. А от друга страна, при машиностроенето, вече споменах, че при определени проекти ние използваме така нареченото Bridge Facility през банки, които финансират определени проекти. Това финансиране по своя характер то е малко по-високо рисково, което естествено влияе върху цената на ресурса. Като казвам в чужбина, визирам конкретно Германия. Така че при тези финансирания финансовия разход е малко по-голям, но така или иначе той е заложен в предварителната себестойност на определения проект и се опитваме да прехвърлим цената на този ресурс съответно към крайната цена. Но тук е важно нещо, така, още един важен момент, който трябва да отбележа, е, че всъщност задлъжнялостта на компанията, това е балансова стойност, това е балансово перо, което на практика дефинира в определен момент така най-общо картината с дълговете на компанията. От друга страна, финансовите разходи те са натрупани в рамките на един определен период от време, който не винаги е, как да кажа, даваш достатъчно ясна представа към определен момент защо финансовите разходи са повече спрямо задлъжнялостта. Какво имам предвид? Конкретният пример, който ще ви дам е с финансиране на проект в Мороко на Бибра, който проект приключи, мисля, че беше края на месец август. При него проект към края на месец, всъщност не края на август, по-скоро края на септември, по този проект, след като той беше реализиран, постъпленията от клиента, респективно, бяха адресирани към погасяване на съответния кредит, при което финансовата задлъжнялост на групата естествено беше редуцирана, но за сметка на това периода, в рамките на който се е плащал се плащали лихви по този дълг, той е
значително по-дълъг. Тоест, ние тук имаме отчитане на една намаление на финансовата задлъжнялост на компанията към края на тримесечието, но всъщност консумацията на този дълг е продължила почти до края на периода, в който е направен отчета. Така че тук имаме едни високи лихви спрямо една намалена задлъжнялост към края на периода. Не на последно място, все пак трябва да имаме предвид, че независимо от факта, че Euribor трайно тръгна надолу, той оказа влияние върху крайната цена на ресурса, но немалка част от банките промениха своите политики по отношение на останалите такси и комисионни, което не че компенсира намалените лихви, но всъщност така или иначе този елемент от разходите също трябва да бъде взет предвид, тъй като и в Булметал, и в Чеволани, и в Бибра ние работим изключително активно с всякакъв вид финансови инструменти, било то, както споменах, акредитиви, банкови гаранции, стендбай акредитиви, факторинг и така нататък. Това са все продукти, които генерират след себе си немалко финансови разходи, които намират отражение съответно в нашите отчети. Надявам се, че съм внесъл така яснота защо имаме корекция на дълга с 17%, а съответно имаме почти същото ниво на финансови разходи, които са отчетени за периода на януари-септември 2024. Значи със сигурност нашата цел е да станем значително по-независими от банковите институции. Тенденцията е точно в тая посока за корекция на дълга. Тук малко неизвестни крие бизнеса с машините, тъй като, както споменах, самите компании първо не са много големи като мащаб, съответно тяхната финансова стабилност със сигурност е необходимо да бъде подкрепена и от външни източници. Така че по отношение на Чеволани, ние ще продължим с рестриктивната политика и намаляване на дълга, като компенсиране съответно с вътрешен дълг през групата. В рамките на следващите 2 години там дълга следва да бъде редуциран с минимум 2 милиона евро, след което, за да може компанията да съществува, т.е. да може да оперира по-безпроблемно, няма да продължим с тези рестрикции, като ако има нови финансиране, тези нови финансиране, те ще бъдат точно именно тези бридж фасилити заеми, които сключваме с съответните банки, които са изключително целеви и съответно изключително ограничени като възможности и като усвояване, и като разплащане към доставчици. Малко или много това е една финансова дисциплина, която със сигурност ще ни накара да търсим модели, при които съответните разходи да бъдат оптимизирани, така че да доведат до по-голяма печалба, която печалба на практика да бъде реинвестирана в оборотния капитал на компанията. При Булметал не мисля, че в момента задлъжнялостта е прекалено голяма, прекалено висока. Със сигурност по отношение на инвестиционното финансиране е въпрос на решение, но аз мисля, че тук е много по-важно ние да дадем малко по-голяма тежест на оборотното финансиране, при което оборотно финансиране да запазим по възможност параметрите, които са към момента. Още повече, че използваме, както споменах, и други финансови инструменти, които малко или много ни дават възможност да оперираме със средствата на нашите контрагенти.
като търсим в определени моменти по-дълги отсрочени плащания при нашите доставчици и съответно скъсяване на сроковете, доколкото е възможно при нашите клиенти. Ако това е невъзможно, ние се придържаме към работа при условия на факторинг. Така че политиката е такава, плавно намаление на дълга, но в момента точен параметр не бих могъл да ви дам, тъй като пред мен нямам съответните цифри, но със сигурност мога да ви върна отговор в писмен вид, така че да придобиете някаква ясна представа. Това е въпросът, който може би трябва да си отделим един отделен вебинар. Да. Ще започна в отговора си там, където, тъй като тук има няколко въпроса в самия въпрос, но нека да започнем от там. Тази година Булметал, всъщност Булметал има устав, при който устав има фиксиран процент на дивидента, който следва да бъде раздаден към своите акционери. Нашите очаквания са тази година да реализираме печалба по-висока от печалбата от предходната година и придържайки се към устава, съответният процент да бъде разпределен към нашите акционери. Като със сигурност, ако имаме възможност, моите очаквания са, че ние ще имаме такава, би следвало да можем да разпределим дивиденд по-голям от фиксирания от 12% дивиденд в устава. Едва ли бихме могли да фиксираме някакви параметри за всеки един от потоците на кеш-аут на компанията. В края на краищата, ако говорим за едно придобиване, това придобиване, то едва ли би могло по някакъв начин да е на 100% зависимо единствено и само от потоците в компанията. И в миналото, при всяко едно придобиване, ние сме търсили баланса между външно финансиране и вътрешен ресурс. Така или иначе, това е политиката и на банките. При всяко едно придобиване има съответното самоучастие. Но в случая на дневен ред ние мислим не толкова в придобиване на компании в чужбина, колкото до евентуално създаване на такива. И вече в зависимост от самия проект може да бъде съответно делегиран бюджет за него. Така че към момента трудно бихме могли да определим някакви цифри за отделяне, било то за капекс, било то за придобиване, било то за дивиденд. С изключение на, разбира се, на дивидента всъщност, тъй като там нашия ангажимент е твърд и безспорно ние ще го изпълним, както миналата година, когато беше раздаден повече от 12% дивиденд, повече от 12% от печалбата като дивиденд, тогава бяха 15%, тази година в зависимост от разчетите, минимума ще бъде 12%, като моите очаквания са да имаме възможност да отделим по-голяма част, т.е. по-голям процент от нетната печалба за раздаването на дивиденд. Брутен марж, т.е. ако разбираме под брутен марж грос маржа, който ние поддържаме към момента, със сигурност напред във времето ние ще търсим един ръст, но този ръст така или иначе той ще бъде в резултат на реализираната CAPEX програма, която би следвало да доведе до по-висока производителност от една страна на компанията, от друга страна оптимизация на разходите за суровини и респективно на заплати и осигуровки. Ще търсим в момента този марш от порядъка между 21-26% на решението, което ще търсим и таргета, който ние ще заложим, предполагам, ще бъде в рамките на около 30%.
в средносрочен план, но пак казвам, всичко зависи от реализацията на CAPEX програмата, която имаме, която е свързана с обновяване на производствения, на машинния парк, което ще доведе до една повишена автоматизация, респективно корекция на разходите за труд и осигуровки и, разбира се, завършване на проекта с собствените фотоволтаични централи, сториджа в батериите, сториджа на енергия, което допълнително така ще повиши рентабилността на продукта. Но пак казвам, това са въпроси, на които с удоволствие бих отговорил, но все пак не искам да бъда така голословен. Предпочитам да отговоря в писмен вид, така че да бъда много по-точен в декларирането на определени цифрови параметри. Тъй като пред себе си нямам никаква информация, все пак говорим за бизнес, който е свързан с машиностроение, производство на метален ампулаж. Това са два коренно различни бизнеса, при които има различни така, от една страна обичайни маржове, а от друга страна политиката спрямо машиностроенето и металните опаковки е различна. Така че ще се радвам, ако ми изпратите и този въпрос в писмен вид, така че да мога да изпратя така по-точен отговор. Не, до момента не сме използвали. Имаме одобрени в момента 3 проекта за 3 батерии с общ капацитет мегаватт и 800, по които вече работим. За фотоволтаичните централи не сме използвали никакви оперативни програми или грантови схеми, така че тук отговорът ми е не. Отзад напред в Германия имаме разписан договор, изгражда се фотоволтаична централа с капацитет 280 кВт, малка е, с батерия от 100 кВт. В Италия, там всъщност, тук малко отговора реферира към предходния, в Италия има оперативна програма, по която ние участваме, гранда там е 100%. Централата е малка, тя е 200 кВт с батерия от 50 кВт. Като цяло електроенергията в себестойността на продукта не е висока, но така че дали ще бъдем 100% независими и ще ползваме собствени източници на електроенергия или не, това няма да окаже особено влияние върху крайната себестойност на продукта. Тук по-скоро важното е, че ние ще бъдем в голяма степен независими и от една страна, и на второ място продуктът ни наистина ще бъде значително по-зелен и си вярваме, че компанията в един момент ще може да бъде въглеродно неутрална. Това е наистина много хубав въпрос. Нека да започнем от там, че първо ние не ползваме външно финансиране, така че поне в това отношение няма да имаме главоболие по отношение на обратното откупуване. Тук значи, за да отговоря на този въпрос, ние трябва да имаме предвид следните допускания. Първо, каква ще бъде цената на електроенергията, по която купуваме, съотнесена към себестойността на електроенергията, която произвеждаме. На второ място, слънцегреенето, колко ще бъде. Значи за България е 1360 часа, тук където всъщност са реализирани тия централи. Ако това слънцегреене е по-различно от заложеното, съответно тук вече срока естествено ще бъде по-различен. При такъв тип централи, без да имаме външно финансиране, което да оскъпява, предполагам, че калкулациите, които сме правили, е от порядъка между 8 и 10 години.
Пак казвам, че тук неизвестните са доста, така че те все пак трябва да бъдат взети под внимание, защото ако някой очаква, че би направил такава инвестиция, говоря са пак само за фотоволтаиците, а не за батерията, едва ли би могъл да очаква ББ в рамките на около 5 години. Това беше преди време. В момента ситуацията е доста по-различна. Благодаря на всички, които отделиха от ценното си време, за да присъстват на този вебинар, защото за нас е важно да имаме така прекия контакт с нашите инвеститори, които все пак са инвестирали средства в акцията на Булметал. Вярвам, че това устойчиво поведение на акцията, освен в резултат на резултатите, които показваме, то ще бъде и в резултат на интереса, който се проявява към самата акция. Съвсем скоро ще имаме, казвам съвсем скоро, може би в рамките до средата на следващия месец, ние ще имаме ясна визия за предварителните резултати на Булметал. Аз съм оптимист за 2024 година, но не само за Булметал, а и за цялата група. Със сигурност понякога лошите новини съпътстват добрите, но ние винаги ще бъдем така транспарентни и ще бъдем достатъчно открити, за да можем да си кажем не само това колко сме добри и грешките, които понякога допускаме, които водят от себе си и последици. Но в край на краища за това сме листвани, за да можем така да бъдем, как да кажа, достатъчно откровени тогава, когато имаме проблем и достатъчно директни тогава, когато има какво да си кажем в положителна посока. Ако някой не само от присъстващите има интерес към групата, много бих бил радостен, ако следващия път отново се включи в вебинара, така че отговорите, които давам в момента, съм наясно, че те в определени моменти са условни от една страна, защото няма как да бъде изнесена цялата информация, а от друга страна, тогава, когато говорим за точни параметри, все пак трябва да боравим с точни цифри. Аз бих могъл да отговоря в писмен вид на всички тия въпроси, тогава, когато информацията е пред мен. Факт е, че в момента не съм готов с такава информация за някои от зададените въпроси, но пак казвам, ще се радвам, ако ми бъдат изпратени в писмен вид, така че да мога да бъда по-изчерпателен и по-точен. Така че от мен е това. Благодаря ви още веднъж и ще се радвам следващия път отново да се видим и да дебатираме по отношение на групата Булметал.